тук хубаво лежите без да се миете краката. Ето от тук по стълбичката минават хората при баба Юлия, след което се спускат по един камък с лявата ръка, задържат я и се допират до една ръчичка, където е издълбана с времето и най-вероятно някоя мистична сила я издълбава. Ето там среща. Хората слизат и изчакват. Върти се 3 пъти през камъка. Като баба Юлия горе с една лопатичка, с малко огънче за здраве и им бая на всеки един по-отделно. Това го прави вече от 16-17 години, всеки ден без да спира.